Често ни питат кой е най-добрият виброчук на марката Shijing. Всъщност няма един, който да е най-добър. Ще ви кажа сега няколко ключови неща, които може да са определящ фактор при взимането на решение кой виброчук да си вземете. Първо правило. Въобще не гледате вендузата. Тя не е за пренасяне. За пренасяне трябва да си използвате вендузите за пренасяне. На тях можете да имате доверие, че могат да пренасят широкоформатни плочки, че могат да пренасят тежки, релефни, с текстурирана повърхност, но на виброчука не можете да разчитате за това нещо. Просто вендузата не е за тази цел. Следващото нещо, което вече трябва да гледате. Показвам ви ги като размери. Този, който е от 209 лева, ето можете да го видите до главата ми колко е огромен. Тоест това нещо, може би, ще ви е определящ фактор при вземането на решение. Тежък е, по-тежък е от останалите. Върши страхотна работа, има прекрасно задвижване, ще ви го покажа, но той е основно за широк формат плочки. Ето ви го и в действие. Следва 9390. Това е старият, най-старият виброчук на Shijing, който е с стоманен корпус и съответно доста по-стабилен, но въпреки това не е много по-тежък от другия. Другия наистина е голям. Той също е страхотен и наистина е много здрав. Продавали сме много от него, тъй като беше първият модел реално, който се пусна на пазара. Изключително устойчив и стабилен. Сега ще ви го покажа и негов действие. И сега остана последният модел 9393, като това е един от най-новите модели на марката Shijing и съответно цената му е 180 лева, много компактен, може би един от най-продаваните модели, поради това, че е наистина много компактен, много мъничък, а върши страхотна работа и е доста лекичък. Винаги защипваме с вендузата, ако не искаме да ни прави ето така да ни ходи и съответно обикновено най-високата степен ни е много.